Къде си Микал? Ти какви планове има за 5-10 сестра, като дойдат? Няма планове за тях, какво значи аз? Не, защото те ако искат да се присъединят към нас и мисля, че това ще бъде най-добрият вариант за тях. Какво викаш, да? Те трябва да се присъединят към нас. Те не са ми се обадили, бе. Да се обай си. Нали вчера ме майна? Те си си мисля, че пак са с Ама те не си ще да виждат да гледат неща, които ние вече сме гледали. Така че може да приема така за вечерта някъде. Да празнения, ако приема на плажа, може. На плажа, да. На плажа, защо? Да. Те така си да се заливават. Да? На плаж ходим се, нали? Вярно, това няма да я пише от Барселона. Ние ще го разказваме, да. Ще ми кажем къде какво е. Те ще ми кажем, да. Младши нас да почнат да се... Гайчес. Да вземем... На приказка, да. Освен ако списък няма да предлага нещо друго за... Петри, сигурно ще подава ръчано от нашия начин. Ама не, то виесно така, да. Абе, къде е телефона, бе? Абе, сега някакви взимаме телефона. Не знам, ние не можем да се грижим за телефона. Да се грижим, как се че. Не, сигурно в чантата. Телефон трябва да ти е при теб в чантата, не е това. Или в някой джоб. И те ще си загубят телефона. Глупци.